път. Да. Днес ще видите как се остри молив. Хващате молива с лявата ръка, дясната на ножчето, поставяте го по този начин върху молива, подпирате с палец тук и извършвате следното действие. Важно е да умеете да острите моливите си, защото само с подострен молив може да направите и тънка и дебела линия, докато с тъп молив единствено дебела. Същото е като с добре подострен нож. Може да резнете, може да отрежете, а докато с тъпия нож може единствено да клювате. Ето така подострения молив вече е готов за употреба.